Здравейте отново, драги зрители. Вие сте с предаването Чист живот. Аз съм Наталия Илиева. Днес на гости при мен е Петя Атанасова. Говорим си за употребата като начин за самосаботиране. И така навлезнахме малко по-надълбоко в тази тема. Преди прекъсването казахте нещо много важно, нещо, което ние много често го повтаряме в центъра на нашите пациенти, защото когато са в защитена среда при нас и всъщност целият процес на психотерапия е концентриран в това те да могат да се справят навън с заболяването, с зависимостта. И една така много голяма част от справянето е всъщност самонаблюдението за тези сигнали за рецидивиращо поведение. Така. И понеже вие отворихте тази тема за рецидивиращо поведение и ние говорихме, нали, за вторичните ползи и оставих така момента с емоциите, защото това е една моя любима тема, и искам да го обясните и да направим връзката между тези неща. Установено е, че специално така правени са проучвания при хора, които имат хиперактивност с дефицит на внимание, които активно употребяват вещества, което много често се среща при тях, употребяват и злоупотребяват и стават зависими съответно. Рецидивите, 90% от рецидивите се случват в периода между 11 часа вечерта и 7 сутринта. Това, за което е важно да се има предвид, така, за един човек, който е с по-лабилна нервна система, който има трудности с контрола върху задръжките, върху емоциите, иска задоволяване всичко тук и сега, такъв си е по предразположеност, по предиспозиция, и употребява, много е важно да, така, да се избягва това да бъде много уморен, да бъде много гладен, да бъде много гневен. И самотен. Да, най-вече и самотен. Имаме точно такава програма, да, която всъщност, да, ние наричаме система HALT, нали, която да, от английски... точно така, да. Да. И ние също много... така. И на пациентите ми е много интересно, а пък също така тези, които са в нашата поддържаща програма, които трезвеят вече година, над година, обикновено ми е направи впечатление, че те много се уплывават на тази програма. Да, и това много помага, защото много е важно ние да имаме един набор от начини за справяне и да не чакаме вече да се случи рецидива, а да го да минимизираме възможността появата му. Това означава да удържаме обаче болката. Да, поне в началото е, поне в началото е доста силна тази емоционална болка. С времето, да, нали, ние това насърчаваме нашите пациенти, че тази болка няма да я търпят така цял живот, да, няма да стои на интензитет. А можем ли да кажем, че всъщност проявата на рецидивно поведение е вид самосаботиране? Ти самосаботираш лечението, самосаботираш трезвението си. Да, определено. И това се случва тогава, когато моята аз концепция е така много самото ми възприятие за самия мен, е, че аз не ставам за нищо, че аз съм пълен провал. Въпреки, когато, че... нали, така и това мислене, което е, нали, бинарно, тунелно, както и да го наричаме, щом аз, да кажем, не успях да бъда чист, ето тук сега взех вещество, рецидивирах, има, да, имам рецидив, имам, значи аз тогава, да, като имам пробив, аз това трябва да, тогава няма смисъл въобще и пак влизам в порочния кръг. Това е точно този тънкия момент, който ние много обръщаме внимание. Да, при един зависим да стигне до пробив е нещо, бих казала, като част от пътя на здравеенето. Всеки един рано или късно, нали, по някаква форма стига до пробив. Въпрос е много, тук тънкият момент е какво прави зависимия при пробив или след пробива всъщност. Вариант едно, отработвам пробива и продължавам да здравея и да спазвам въздържание. Вариант 2, връщам се отново към употреба. Да. Да, и този път вече след определен период от време употребата става все по-ожесточена, защото заболяването е прогресиращо и нещата са станали по-зле и от предния път, последния, да, в който си спрял да употребяваш.
И общо взето наистина рецидивното поведение, т.е. пренебрегването на симптомите на рецидивното поведение, всъщност така се изразява самосаботирането на лечението и на заздравеенето. Да, да. Така е. Това и то вече, не говорим само да е на ниво да се самосаботирам, да не мога да си постигна дългосрочната цел, която е да, да имам един здравословен начин на живот, но и да се саморазрушавам. Тоест вече стигаме отвъд това да не си постигна целта, но аз се разрушавам и като личност, и като организъм. Защото те са в една, да, една цялост. Аз когато разговарях с вас относно идеята за тази тема, за това предаване, бях казал, че много се колебаях, нали, темата всъщност дали да направим употребата като начин на самонараняване или самосаботиране. Впоследствие се спряхме да говорим повече за самосаботажа. Едно и също ли? Самонараняването и самосаботирането. Така, самонараняването на тялото имате предвид. И психически, и психически, и да, може и физически. Защото, даже мисля, че психически е много по-деструктивно, ако... Да, така е, защото много аспекти... Това са токсичните връзки. Точно така, да. Токсичните емоции, които отново и отново преживяваме, да, нарочно. Точно така, да. Защо? Защото в всеки човек има така стремеж да бъде последователен в своите избори. И в стремеж си да бъдем последователни, можем да бъдем последователни именно в това да се самосаботираме и да се саморазрушаваме в перспектива. И да, може в основата и да стоят и наистина съществени психотравмени преживявания. Може това да е наблюдавано поведение на наш близък. Един модел, който копираме. Да, един модел, който копираме. Или отричаме напълно. Да, и на несъзнавано ниво, обаче се свързваме. И тук е и сляпата любов към някой наш близък, който, да кажем, се самосаботира посредством вещества или по друг начин. Ние тук също... обикновено най-честите сценарии отново са два. Или преповтарам модела, или го отричам и правя напълно противоположно. Да, обаче в ситуация на стрес, какъвто може да е нова работа, раждане на дете. Кризисна ситуация, да, каквато и да било. Промяна в финансовото състояние, в социалния статус, в здравословния, именно тогава вече ние тази една наша изначална уязвимост, тя намира изражение през употреба на вещества. И оттам вече по фазите си се развива и заболяването. Да. Добре, когато говорим за самосаботирането, как можем да разберем дали се самосаботираме? И всъщност за тези зрители, които сега ни гледат и вече така са в темата и се чудят, дали? Как да разбера дали се самосаботирам? Така, когато можем да... Така, когато почнем да развивам момента си да се самонаблюдаваме и да можем отстрани да погледнем на нашия живот, да погледнем на това дали сбъдваме, дали осъществяваме нашите цели, които са по-дългосрочни. Така можем да разберем, защото ако аз съм решил да водя и искам да бъда дългосрочно здрав, обаче същевременно решавам тук и сега да използвам вещества, които знам, че ми вредят. Да, въпреки че да, знам, че ми вредят, всъщност аз така мога да установя, че крайната ми цел трудно ще я постигна. Нали, няма и как това, да стане. Това е борба на мотиви, това, да, и контрамотиви. Да, точно така. Да, да, тук също или, примерно, искам да постигна някаква цел, дори, примерно, в някакво кариерно развитие искам да постигна, но пък не се захващам да правя нужните действия. Правя нещо, което е съвсем... Ме отдалечава дори от това. Да, като отлагам. Като отлагам да започна. Отлагането дори също. Да. Да, т.е. тук трябва да има много хубава. Човек трябва да има една свързаност с себе си, с потребностите си, с нуждите си, с желанията си и една така малко по-ясна визия какво иска. Именно, да. Така света, който ни заобикаля и ние вече свикваме да търсим бързи удоволствия,
да не отлагаме удоволствието и това наистина води до проблем. Добре, а за тези пациенти, които идват супер мотивирани, постъпват на лечение, вече са употребявали, примерно последните години, нещата са много зле, крайности, идват вече при нас сами, без роднини да са ги принудили, супер мотивирани са. Така. И те са твърдо решени, че тяхната единствена и най-важна цел в момента е да здравеят, да се справят с зависимостта. Обаче излизат от центъра и след 4-5-6 месеца пропускат това рецидивно поведение, тези сигнали за рецидивно поведение и отново отиват в самосаботажа. Така. Защо се случва това? Или как, по-скоро за тези, които примерно сега ще ни гледат и в момента са по този път, кое е нещото, има ли инструмент, който може да им помогне да се държат към целта? Инструмента няма как да е само един. Социалната подкрепа е изключително важна. Тук може би включващи и поддържащата програма. Именно да. В този контекст са близките, роднините, приятелския кръг. Тук средата. Са и, да, и съответно и терапевтите. Защото 6 месеца не е много дълъг период, в който човек да смята, че се е справил, защото mm-hmm. да, той може да се е справил с това да е спрял употребата, да почнал така да по-осъзнато да да постъпва. Но болестта си работи. Да, обаче, ако не е стигнал до по-дълбино ниво, именно до едни такива механизми, които се случват много често на несъзнавано ниво, когато не е уверен в себе си, какво се случва? Mm-hmm. Той попада в същия контекст. И ако приятелите употребяват един вид, той какво се случва? Или трябва да загуби приятелския кръг, за да остане чист, но да остане изолиран. Или ако отново не може да се справи с емоционални състояния, по-специфични именно за него. Именно, да. И какво се случва? Почвам да ползва отровата, mm-hmm. като веществото, като витамин. Но това ми е направило впечатление, че... Квазивитамин, извинявайте. Да. Направило ми е впечатление най-вече, то по-скоро отзвука от останалата част от групата казват, нали, когато разберат, че някой е в пробив или отново е в употреба. Ма той като беше тук в терапията, беше много мотивиран, беше много така отдаден и общо взето, но наистина тук ние го повтаряме постоянно на нашите пациенти, но нали, хубаво е да го кажем и сега. Пациент, който е дошъл супер мотивиран и е изкарал цялото лечение и бил на 100% в терапията, този човек, ако не продължи лечението си чрез поддържащи терапии, с терапевти, с работа с близки, вече трябва да има и там също, наистина, само с няколко седмици, нали, терапия не правим нищо. Така правим, поставяме едно начало. Поставяме, но ако се спре до там, определено, не се прави нищо. Да, това е един дългосрочен ангажимент с мен, с моите потребности, да осъзнавам какво правя, да осъзнавам как се свързвам с другите хора, от какво бягам, mm-hmm. защото всъщност бягам от емоциите. Mm-hmm. Връщаме се пак към самосаботирането. Да. Имах си подготвен въпрос за това как всъщност се проявява самосаботирането, но всъщност ние доста от нещата ги казахме, нали? И голяма част ги изброихме и проблемите с храненето, хранителните разстройства, употреба на психоактивни вещества, някой пък ги избива дори на работохолизъм, перфекционизъм. Да, точно така. Да, отлагането е, нали, един от механизмите, непроява на самосаботиране. Да, и много често тинежите, с които така работя, идват и казват, ами аз почнах, прокрастинирах вчера. Тоест, нали, те казват, аз, нали, отлагам. Дават си сметка, че отлагат, само че им е трудно да спрат да го правят, да когато... Да променят нещо. Да, когато не са осъзнали по-дълбоките процеси отдолу, защото всъщност кога отлагаме? Отлагаме, когато да кажем в детството сме имали такива моменти, в които сме отлагали и ни се е разминавал. Някой друг е правил вместо нас.
можем да отлагаме и защото... Аз си замислих кога да. Аз отлагам всъщност. Аз това мислям, когато нещо не ми е достатъчно важно. Така, общо да. Общо взето, отлагам тогава. Да, и отлагаме, нали, докато в един момент то не стане червено вече. Трябва когато да вече не е спешно. Да. Нали, важно, докато е важно, да. Седи там, но когато е спешно, вече да. Не търпи отлагане. И можем да отлагаме и тогава, когато нашите близки са много изискващи към нас. И те са така, нали, перфекционисти. Съответно, когато аз съм дете и моите родители се изискваш или дори само един от тях, тогава аз се страхувам, че ще бъда изкритикуван от най-важната фигура за мен в живота, мой родител. Да. Да, и съответно аз отлагам. Или пък само да. Може да имаме и друг мотив за отлагане, и то е тогава, когато прекалено са ни хваляли. Mm-hmm. Защото похвалите всъщност правят децата неуверени. Колкото и да изглежда парадоксално, но ако ние хвалим децата само за резултатите от техните усилия, не за усилията, които полагат. Ако само сме фокусирани върху крайния резултат, тогава те започват да... Да формират, беше хубаво пояснение. Да формират убеждението. Аз ако не постигам нещо, значи съм нищо. Или нищо не съм направил. Да. На двете крайности. Добре, тук имаме едно послание вече към родителите. Хвалете децата за усилията, които полагат, а не само за резултатите. Даже какви резултати при деца? Какво значи резултат? Резултата, да си нарисувам и рисунката. Да си Пикасо на 7 години. Да. В смисъл, наистина е много сладко, когато едно дете проявява дори минимално усилие по неговия си начин, по детски, чисто и... Някак си така невинно и хубаво да бъде поощрено. Така е и да, ние много често обаче сравняваме с другите и като вкараме в конкуренция едно дете, не винаги то може да се справи адекватно. Другите деца не се цапат, ти се цапаш. Да, с това. Да. Говорим си за отлагане. Аз докато ви слушам и се замислих всъщност нали, процеса при нашите пациенти всъщност колко дълъг процес на отлагане на лечение при тях. И как всъщност дори самото отлагане на лечението е вид самосаботиране, да. Защото те си саботират лечението и се самосаботират по този начин. Да, защото нямат по-дългосрочен план какво ще правят по-нататък в живота си. Обикновено в употреба всичко е хаос. Да. Живота е хаос, няма режим, няма цели, да. Няма нищо. Да, сещам се и за друго проучване между контролна група, хора, които не са зависими и такива, които са зависими от опиоиди. Всъщност те са помолени да довършат разказ за непосредствения си живот. И всъщност, средно, техният разказ включва 9 дни. 9 дни напред гледат. Докато хора, които не злоупотребяват с вещества, техните разкази са около 4 години и 7 месеца, мисля, че беше. Дългосрочно имат така идея за себе си, какво ще правят. Mm-hmm. Така, доста че, интересно. Да, това да си поставим една дългосрочна цел, но и множество краткосрочни, за да я постигнем mm-hmm. също много съществено. И тук терапевтите много могат да подкрепят. Mm-hmm. Разбира се. Да. Добре, тъй като сме вече към края, говорихме за това как се проявява справянето с самосаботажа. Така, справянето може да бъде в така, да има различни степени на справяне. Има така степени, които са, нали, за по-големите ентусиасти и така по-силно мотивираните, когато да се конфронтирам директно със страховете си. Но първо е добре да осъзная, да си дам сметка. Осъзнаване на проблема е първата стъпка. Първото е да осъзная. И на мен така много ми хареса така едно сравнение с ума и с парашута. Че и парашута и ума вършат работа тогава, когато са отворени. Така че важно да държим умовете си отворени. Да. Затова какво правим, поради каква причина го правим, само тогава можем да изпитваме по-дългосрочно удовлетворение. Добре. Много ви благодаря.
пак ние си избрахме тема, която е отново доста така, може много да я разгърнем и много неща да кажем по тази тема. Надявам се на зрителите да е било полезно и интересно. Благодаря ви за участието. Драги зрители, вие бяхте с предаването Чи живот. Аз съм Наталия Илиева. Ще се видим с вас следващия петък. До скоро!